Народа на Израел не иска война. Народа на Иран не иска война. Народа на Русия не иска война. Народа на Украина не иска война. Хората по света не искат война. Война искат сатанистите. И трябва да ги спрем на всяка цена. Кой създаде Иран? Българите. Ние го създадохме. Първите им царски родове бяха с български происход, а голяма част от иранците бяха българи. Кой засели земята на Израел? Българите. Българи от Ария, от поречието на река Струма, която в древността се нарича Палестин. Преселение от Палестин премина през островите в Тракийско море и направи колония 1000 години преди там да дойдат евреите. Когато евреите бяха изгонени от Египет и дойдоха в Палестина, българите там бяха развита цивилизация в желязната епоха, а евреите използваха бронзови сечива. Кои са днешните евреи в Израел? Голяма част от днешните евреи в Израел са с български происход, но ръководството им е от евреи, които са с еврейски происход. Ще попитате, откъде се взеха толкова много евреи с български происход, като в България бяха 55 000. Евреите, които бяха в България, бяха с еврейски происход. Те бяха изгонени от Испания и намерили приют тук. Евреите в Израел бяха събрани от цяла Европа, изплашени от лъжите и пропагандата. Но откъде в цяла Европа се взеха толкова много евреи ли? Това всъщност не са истински евреи. Това са българи, приели юдаизма. От Хазария. Хазария се чете така: К-Аси Ария, или Ария на благородните Аси. Аси е старото българско име. Това е името и на първия български кан от рода Дуло. Аз Дуло. И до днес местоимението ни е Аз. Идва от ясен, светъл. В тъмните години нашите канове правят огромна глупост. Един от нашите канове приема юдаизма за официална религия и забранява старите български вярвания. С новата религия идват и нови пороци, и войни, и разорение, и братоубийства. Другия ни български кан приема исляма. И пак заради това негово грешно решение народът ни бива избиван и унищожаван. И то от братята ни. Третия наш княз приема лъже християнството, подтикнат от малумните дела на трижди проклети Борис и трижди проклети Симеон, които унищожиха старата ни вяра и вкараха гръцкото християнство, лъжливото християнство, с което съсипаха България. Повечето от вас може би не знаят истинската ни история, което е жалко. Затова не разбират какво се случва сега. Как брат избива брата и повечето от тези войни се водят между българския народ. Българин убива българи. Какво става сега? Българи в Израел убиват палестинците, които също са българи. Евреи българи избиват палестинци българи. Какъв срам! След това се намесва Иран, който също е българска държава. И българите от Иран бомбардират българите евреи. В същото време българите руснаци се избиват с българите украинци. И скоро ще се запали Трета световна война, които българите да си самоизбиваме помежду си. Забравили род, забравили минало, забравили история, забравили кои сме. В българската история има едно правило. Само българин може да победи българин. И враговете ни се възползват от това и ни насъскват да си избиваме помежду си. Използват нашата горделивост, нашата надменност и ние се поддаваме и се самоунищожаваме. Срам и позор. Просвещавайте българските си братя по целия свят. Нека спрем това безумие. Нека спрем това унищожение на рода ни. И си знайте имената. Имената на рода ни, на народа ни, на бъдещето ни. Ясните българи от Асия, българите от Ария, ярките българи от Иран, божествените аси от Русия, Ра-Асия и още милиони българи по цялата земя, които нямат и представа кои са. Време да се събудим, да се обединим, да разберем кои сме, да разберем кои са ни враговете и да ги сломим. Или те, или ние.